Еклесиаст 3:1 казва: всичко има своето време. И всичко, което се иска под небето, има своето време. Животът не винаги реагира, когато искаме. Има сезони, които изглеждат вечни, и тишини, които болят повече от 1000 думи. Но всичко има своето време. Дори това, което още не разбираш. Проблемът не е в чакането, а да го правиш с вяра. Защото когато сърцето стане нетърпеливо, не забрави това, Бог не закъснява. Той идва точно когато душата е готова да приеме. Всяко забавяне, всяка загуба, всяко затваряне има цел, която само времето разкрива. Има моменти за разцъфтяване и моменти за падане, време за говорене и мълчание. И макар понякога душата да вика за отговори, Бог продължава да действа в мълчание. Растежът не винаги се вижда, но винаги се случва. И когато се обърнеш назад, разбираш, че нищо не е съвпадение, че всяка рана, всеки обрат на съдбата, това те доведе до това, което си днес.